И да, здравейте на всички, аз съм Крис. Днес като гледате ще направя една томбола в Mafia PvP. Надявам се да не ми лагва. Това ще бъде добре, ако не ми лагва. На 19 FPS джимнах, не знам как стана това. Но се поддържа. Мисля се да го направя на 15. Така че който ще ме налагам. 20 FPS мисля, че ще ме стигнат. И да. Сега нормален този лак и който знае хубава програма за снимане да впише. Така, теглим на не 20, ще направим на 10 абоната. Първи победител Diamond Bobче, VIP set, SMS, хубави брадви, 60 лега, 3 мафники. Втори победител трети победител и четвърти победител. Да, тук ще сложа бутушки. И да, с толкова кеф. И да, за да се запишете, се напишете запис, името ми Red Bull, който този акаунт не е мой. Ето го да кажем, Red Bull мой акаунт. И до него пишете скайпа. Надявам се да ви е харесал. Ще така теглим на 20 абоната. Съжалявам за лага. Другия път ще се пробвам да го няма. И да, до скоро.